Добре дошли. Днес се потапяме в една тема, която е, истинска революция. Повече от революция, пълен обрат. Точно. Говорим за прехода в музиката от средновековието към Ренесанса. И не е просто смяна на стилове, нали? О, не, изобщо. Това е смяна в целия светоглед, в начина по който хората възприемат себе си и света. Ще проследим точно това. Как музиката от една, да кажем, звучаща математика, Строга, подредена, насочена изцяло към Бог, се превръща в изкуство, което изразява най-съкровенните човешки емоции. Основа ни е една много подробна лекция по темата. която разнишва процеса стъпка по стъпка. И ето една закачка за начало. Как едно ужасяващо събитие, като 100-годишната война, Което е била тотална катастрофа за хората тогава, парадоксално отваря вратата за един нов, сладък, чувствен музикален стил, който променя всичко. нека започнем оттам. Да започнем с голямата картина. За да разберем музиката, първо трябва да разберем човека от онази епоха. Всичко тръгва от една фундаментална смяна на фокуса. Точно така. От теоцентризъм към антропоцентризъм. От Бог към човека. Именно. Трябва да си представим средновековния менталитет. Земният живот е, нещо като чекалня. Подготовка за отвъдното. Да, изпитание. Личното щастие, радостта тук и сега, това не са приоритети. Ренесансът обаче, повлиян от хуманизма, от студия Humanitatis, Изучаването на човешките неща. казва, чакайте малко, животът тук и сега има стойност. Появява се правото на човека на радост, на удоволствие. На мястото на вечния страх от греха идва едно, както го нарича източника ни, жизнерадостно свободомислие. И това, разбира се, стърсва всичко. И тук идва интересното за нас. Как се отразява това на музиката? Тя сякаш сменя статута си. Абсолютно. Тя напуска системата на така наречения квадривиум. Е била наука за числа, за божествени пропорции. Стойността й не е била в това как звучи, а доколко отразява съвършенния небесен ред. Звучи доста абстрактно. И е било. Ренесанса обаче я освобождава. Тя престава да бъде само наука и се превръща в изкуство на изразяването. Става много по-близка до риториката и поезията. Значи целта вече не е да пресъздадеш математическия модел на космоса, а... Да накараш някого да почувства нещо. Точно. Целта вече е волаптус, естетическа наслада. Да се въздейства директно на душата. И това води до друга гигантска промяна. Раждането на композитора. Именно. Край на анонимния занаятчия монах. Появява се идеята за гения, за твореца с уникален, разпознаваем стил. И тук технологиите помагат, нали? Но от опечатането. О, да! От Авиано Петручи, 1501 година. Това е прелом. Името на композитора става, така да се каже, търговска марка. Първите международни музикални звезди. Абсолютно. Изведнъж творбите на Жоскен Депре се разпространяват из цяла Европа и името му става легенда. Добре, това е философската рамка, но кога виждаме това на практика? Кой е първият, който буквално казва: край на старото, започваме по нов начин? Този човек се казва Филип Довитри, а манифестът му е един трактат от началото на 14 век, наречен Арс Нова. Ново изкуство. Точно. И самия Дьовитри не е някой затворен в килията си монах. Той е поет, дипломат, епископ, блестяща фигура. А трактатът му е истинска бойна прокламация срещу старата традиция. Която той нарича Арс Антиква, старото изкуство. Да, ретроспективно. И къде е основната битка? В какво се състои тази война? Най-ожесточената битка, колкото и странно да ни звучи днес, е битката за метрума, за ритма. Чакай, това е невероятно. Искаш да кажеш, че ритъма в музиката е бил въпрос на теология? Сякаш да кажеш, че дадена мелодия е еретична. Точно. Въпросът не е бил кое звучи по-добре, а кое е по-близо до Светата Троица. Не мога да повярвам. В старата система, в Арс Антиква, само триделният метрум се смята за съвършен. Темпус перфектум. Заради числото 3. Разбира се, троицата. Следователно, всеки ритъм, базиран на тройки, е божествен, а двуделното деление е било темпус имперфектум, несъвършено време. Значи един обикновен марш 1-2, 1-2 би бил смятан за непълноценен. Абсолютно. Идва Филип Дювитри и казва: стига с тази догма. Двуделният ритъм е също толкова добър.
Това е революция. Освобождава музиката. Да, освобождава да отразява земни и човешки ритми, стъпката, танца, пулса. За целта се въвеждат и нови нотни знаци. Пълен кръг за съвършената троичност, а за двуделния метром – полукръг. Който е преродителят на днешния знак Се за 4/4. Директният прародител, да. Освен тази битка за ритъма, Арс Нова въвежда и една много сложна техника – изоритмия. Звучи като някакво математическо уравнение. Обясни ми го така, че да го разбера. Добре, представи си, че имаш една мелодия от, да речем, 10 ноти. Наричаме я color или цвят. Окей. И отделно имаш един ритмичен модел, да кажем от 7 удара. Наричаме го талия, отрязък. И? Сега обличаш мелодията в този ритъм. Но тъй като дължините им не съвпадат, 10 и 7, при всяко следващо повторение ритъмът ще попадне на съвсем различни ноти от мелодията. Получава се един звуков калейдоскоп. Значи това е по-скоро интелектуална игра, музика за ума, не толкова за сърцето. В голяма степен да. Това е върхът на готическата конструктивна мисъл. Музикален еквивалент на сложните орнаменти в катедралите. Добре, значи във Франция имаме тази невероятна ритмична и структурна сложност. Но къде се появява онази чувственост, онази звукова красота, която свързваме с Ренесанса? Ами, парадоксално тя идва от Англия. От Англия? И то по време на Стогодишната война. Ключовата фигура тук е Джон Данстейбъл. Той е композитор, но и виден астроном и математик. Истински уомо универсале, универсален човек. Значи едно от най-бруталните събития в историята се оказва канал за културен обмен. Това звучи... Невероятно, но е точно така. След голямата английска победа при Азенкур през 1415, англичаните окупират голяма част от Северна Франция. И с тях идват и музикантите им. Разбирам. Английските благородници поддържат пишни капели, в които твори и самият Дънстейбъл. И за пръв път френските и бургундските композитори чуват на живо тази музика и са абсолютно поразени. От какво? Какво е толкова специално? Един поет от епохата, Мартен Люфран, пише, че тази музика притежава «la contenance angloise». Английски маниар или английско изражение. Точно. И казва, че тя е направила музиката на новото поколение композитори чудесно приятна. Добре де, английски маниер, какво всъщност означава това? Какъв е тайният им сос, който прави музиката толкова сладка? Тайната е в хармонията. По-конкретно в масовата употреба на интервалите терца и секста. Които до тогава са се смятали За несъвършенни, почти дисонансни за средновековното ухо, свикнало с чистите, но някак празни квинти и октави. Англичаните обаче изграждат цялата си хармония върху тези меки и плътни съзвучия. Това е практика наречена панконсонанс. Значи, ако използвам визуална аналогия, средновековната музика е като строга готическа катедрала, ясни, прави линии, но без много топли цветове. Перфектна аналогия. А англичаните идват и, така да се каже, боядисват всичко, добавяйки плътност, дълбочина и топлина. Точно това е усещането. Техническата основа за това е една импровизационна практика, наречена фаборден. Към дадена мелодия се добавят паралелни гласове точно на терца и секста под нея. Резултата е поредица от богати секстакорди. И това на практика е раждането на тризвучието. В зародиш, да. Това е основата на цялата западна хармония до ден днешен. И тук отново виждаме онзи преход от интелектуална конструкция към чувствена наслада. И така, имаме френската структурна мисъл и английската звукова сладост. Кой е големият майстор, който успява да смеси тези две съставки? Ами, този синтез се случва в двора на Бургундия. По времето на херцог Филип Добрия през 15 век това е най-блескавия културен център в Европа. И кои са главните действащи лица там? Двама са. Гьом Дюфай, космополитът, интелектуалеца, архитекта на големите музикални форми. И Жил Бен Шуа, майстора на интимния лиричен светски шансон. Те са първите, които съзнателно обединяват всичко това. Да. Френската сложност, английската звучност и италианската певческа мелодичност. Добре, стигнахме до Бургундия и Дюфай. Той е представен като истински архитект. Кое е най-голямото му здание? Без съмнение цикличната меса. Той прави нещо революционно. Взима 5 основни, но до тогава самостоятелни части на литургията
Кире, Глория, Кредо, Санктус, Агнус Деи, И ги обединява в едно цялостно монументално произведение. като концептуален албум. Една тема, която минава през всички части и ги свързва. Абсолютно. Това е напълно много. И той го постига, като използва една и съща мелодия, наречена Cantus Firmus. Твърда мелодия. Като скрит конструктивен фундамент във всяка от 5 части. Така месата се превръща в голямо многочастно произведение. За 15 век тя е била това, което симфонията става за 19, върховното изпитание за майсторство. И тук идва най-провокативният момент. Тази обединяваща тема, този Кантус Фирмус, често не е някой древен църковен напев, нали така? Точно така. Понякога е просто... Популярна песен от онази епоха. И то не каква да е. Често любовна песен. Най-известният пример е месата на Дюфай върху собствения му шансон «Села в Азия Пале». Ако лицето ми е бледо, Той е от любов. Представи си само мелодия за любовна мъка, вплетена в най-свещената част от литургията. това звучи абсолютно скандално за онази епоха. Никой ли не е протестирал? О, със сигурност е имало такива гласове. Но за хуманистичния дух на 15 век това е било напълно логично. Процесът се нарича Sanctificatio Secularis. Освещаване на светското. И именно. Идеята, че всичко земно и човешко може да бъде извисено и предложено на Бог. Границите между сакрално и профанно просто се размиват. Добре, нека да обобщим. Изминахме невероятен път. Тръгнахме от музика, която е била математическа формула за прослава на Бога. И стигнахме до любовни песни, вградени в структурата на църковната служба. Проследихме как в Арс Нова ритъмът е бил освободен от теологичните догми. После видяхме как от Англия нахлува една нова, чувствена хармония. И накрая, в Бургундия, видяхме как тези елементи се сливат в първия велик ренесансов синтез. В крайна сметка променя се не само техниката, променя се самата цел на музиката. Да, Тя вече не е създадена само за да отразява космическия ред, тя е създадена за да въздейства, да вълнува, да доставя чиста естетическа наслада. този момент с любовната песен в месата наистина не ми изриза от ума. И това повдига един въпрос, над който можем да се замислим днес. Който е... Къде днес теглим границата между сакралното и профанното в изкуството? Може ли една поп-песен да бъде духовна? Или пък един църковен химн да се използва в реклама? Интересен въпрос. Композиторите на Ренесанса очевидно са се борили с това сливане и са намерили своето решение. Един разговор, който изглежда продължава и близо 600 години по-късно.